Ah, stigove. A, da, da, tva, da. Neka. Neka da je... Хубаво. Хубаво. Значи, тук ситуацията се заплита доста. В момента интернационални полети има само за такива хора, които се отчитат. Special forces и така нататък. За гражданите няма. Само до Англия. Но по-нататък дано да се оправи, за да може да си изпълним волята. Но ако стане така, че да не може, ти ще знаеш. Причината е служебна, не лична. Връзки.